Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Дървесната пепел е много ценна и достъпна тор за растенията. Зимата е времето, през което много семейства се отопляват с дърва. В резултат от изгарянето на дървата се получават големи количества дървесна пепел, която не бива да се изхвърля, а да се използва в градината. Дървесната пепел обогатява почвата с хранителни вещества, с калий и калций, увеличава реколтата, създава по-благоприятни условия за развитие на полезната микрофлора, повишава устойчивостта на растенията към заболявания, подобрява вкусовите качества на зеленчуците и плодовете и подпомага борбата с болестите в градината, без да уврежда здравето на хората. За разлика от върта, дървесната пепел не се свързва с желязото в почвата, а то е необходимо на растенията за образуването на хлорофил. Пепелта се вкопава в почвата на около 8-10 см, тъй като ако се поръси върху повърхността на почвата, допринася за образуването на коричка, която е вредна за растенията и микроорганизмите в почвата. Най-добре е да наторите градината си с пепел на няколко етапа. По време на копаене влагаме 100 грама, което е приблизително една чаша на 1 квадратен метър. По време на окопаването на лехите приблизително 2 супени лъжици за всеки стрък на отглежданото растение. По време на периода на пъпкуване, когато растенията вече са доста големи и имат нужда от половин чаша дървесна пепел за всяко растение. Наторява се с дървесна пепел на всеки 3-4 години. Не трябва да се използва пепел заедно с кравешки, конски, птичи тор, минерални азотни торове, като амониев нитрат и карбамид, защото това ще доведе до загуба на азот. Не използваме пепелта заедно с суперфосфат. Ефективността от такова подхранване ще бъде минимална, тъй като пепелта ще затрудни растенията да усвоят останалите компоненти. Пепелта не трябва да се прилага едновременно и с доломитовото брашно, тъй като и двата компонента имат силен алкализиращ ефект. Намаляват киселеността на почвата. За подобряване ефективността на пепелта може да я комбинираме с хумус или торф. Ако е необходимо, е възможно да се комбинира дървесна пепел с калциев нитрат. Всички тези компоненти ще бъдат добре усвоени от много растения. Дървесната пепел не съдържа хлор и затова е много полезна за тези култури, които са чувствителни към хлора, като картофи, краставици, тиквички, моркови, ягоди. Друга употреба на пепелта в градината е за промяна на pH на почвата. Дървесната пепел ще повиши pH и ще намали киселеността в почвата. Тук трябва да внимавате да не използвате дървесната пепел като тор за растения, които обичат кисели почвени условия, като хвойна, рододендрон, азалия, хортензия и други. Пепелта от каменни въглища. Тя съдържа сулфати, които придават на почвата кисела реакция. Пепел от каменни въглища внасяме в почвата на градината, където има краста. Пепелта от каменни въглища съдържа силикати, които са много необходими на растенията. След пръскането на растенията е полезно да ги напудрим с пепел. Тя прилепва лесно към влажната зеленина. Това е и извънкоренново подхранване на растенията, като същевременно отблъсква вредните насекоми. За да използваме дървесна пепел за борба с вредителите, просто я поръсваме около основата на растенията, които вредителите нападат, особено срещу голи охлюви. Ако пепелта се намокри, трябва да сложим отново, тъй като водата измива солта, а точно тя прави дървесната пепел ефективна
при борба с вредителите. Много полезно средство се получава, когато смесим пепелта от печката с тази от цигарите. Сместа помага за унищожаването на луковата и зелевата муха, както и на кръстоцветната бълха. Срещу гъсеници приготвяме в 10 литра гореща вода, слагаме около 1 кг дървесна пепел, добре разбъркваме и оставаме да престои една нощ. На другия ден добавяме стружки домашен сапун около 50 грама. За приготвяне на биологичен инсектицид приготвяме концентрат от горчица 100 грама. Горчица на прах в 1 литър вода. Добре разбъркваме и оставяме да престои 4 дни до момента, в който прибавяме към 10 литра вода, като предварително го прецеждаме през марля. Вземаме една чайна чаша дървесна пепел, разтваряме в половин литър вода, смесваме заедно концентрата от горчица и разтвора от пепел, така смесени престояват 4 дни, не повече. За листно подхранване и срещу вредители приготвяме 3 кг пепел в 10 литра вода. Престояват едно денонощие, прецеждаме и прибавяме 1 литър млечна суроватка. Или около половин килограм дървесна пепел разтваряме в 10 литра вода и прибавяме около 250 мл оцет. 4-5 такива обработки са достатъчни на сезон за малката градина. Задължително трябва да пазим дървесната пепел от дъжд. Можем да я съхраняваме в кофи, чували, под навес. Пепелта трябва да се съхранява на сухо, в добре затворени съдове, така тя ще запази полезните си свойства в продължение на години. Полезно е да я влагаме в почвата с торф, прегорял торф, компост, но не с прясна тор. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!